Пристигаме в училището, в което се събира, се дава кръв. Дарителите за кръв, донорите. Your destination is on the left. Вижте какви са опашките, вижте какво нещо е. Сега ще намеря някъде да паркирам. Хиляди, хиляди, хиляди хора искат да помогнат. Намираме се в Thousand Oaks. Училището е Ларейна High School, в което училище в двора организират дарения на дарители за кръв са тук. Непрекъснато идват хора, хиляди, хиляди се отзовават. Ето, сега ще видите опашката за, от местните магазини са изпратили тази вода, която виждате, всичките тия подхранващи средства, пица, безплатно, абсолютно всичко. Хората са много обединени. Виждате, това е опашката. Хората чакат да дарят кръв за множеството ранени след стрелбата и трагичната смърт на 11 човека, общо 13, 11 цивилни, един от шериф департмент и убиец е 13. Вижте, отзад се вижда, зад опашката се вижда пушека. На фона на слънцето това пък е някакъв пожар, така известните пожари в Калифорния. Всякакви хора, млади, стари, чакат горе-долу. Казаха, че за да дадеш кръв, средно се чака между 3 и 6 часа. Тук е шерифа. Медиите, естествено, са тук всички. Между другото, на всичките места обиколи. Включително място на събитието, бар, комьюнити център, медии има от цял свят, от славянско говорящите не чух да има някой. Виждате, шерифа се грижи, охраняват. Ето това са да се получи информация за къде може да се дари кръв. Пак виждате, има храна за хората, има вода. Абсолютно всичко. Хората носят, даряват. Тук е една сляпа жена с сервизно куче. Всички местни медии са тук. KTVA, ABC, NBC, всички национални медии са тук. CNN, Fox. Хората чинно, спокойно седат и чакат. Ето тук от Starbucks, от кафето са донесли кафе, което иска да си вземе. Сипе мляко, кафе, всичко. Изпратили се и човек, който обслужва. Големи, малки, болни, стари, всякакви хора. Това е от тука.
Евгений Веселинов, bulgarica.com, Ларейна High School в Thousand Oaks, гърчето, където се случи трагедията с нощи, с убитите.